Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в нашия канал. Очакваме ви всяка сряда с ново видео от нашите златни приказки. Бандата на крабите. Фермата Райско кътче в Дивия Запад беше прекрасно местенце. Там живееха няколко животни. Свъдливият козел Джеб, семейство малки игриви прасенца, един горд петел, кокошката носачка Одри с нейните малки пиленца, и три невероятни крави: Грейс, мисис Калуей и Маги. Собственичката на ферма Райско кътче се казваше Пърл. Тя и животните, които живееха с нея във фермата, бяха едно голямо и щастливо семейство. За жалост, Пърл имаше проблеми. Банката поиска тя да изплати задълженията си до 3 дни. Ако не успееше, щяха да й отнемат фермата. Грейс, Маги и мисис Калуей решиха да спасят малката ферма Райско кътче. Маги мислеше да изкара пари, като спечели наградите на панаира. Но панаирът беше след 2 седмици. След това кравите решиха да намерят коня на шерифа Бък и да го убедят да им даде по-дълъг краен срок. И така, без да губят повече време, те се отправиха към града. Когато стигнаха уличките на градчето, Грейс отбеляза с изненада: "Вижте, тук изобщо няма огради. Как ли успяват да не се губят тези хора?" Градчето не впечатли особено кравите. Навалицата, движението и шумовете ги притесняваха. Кравите видяха Бък пред вратата на офиса на шерифа. "Искаме да получим отсрочка за изплащането на задълженията", решително каза Грейс. "Няма как да стане", отвърна конят. "Имате 3 дни, за да платите $750. Иначе ще загубите фермата." Но как биха могли 3 крави да изкарат пари? Нямаше начин. В района се подвизаваше един много изпечен крадец на добитък. Кравите вървяха след неговата необикновена песен и стигнаха до скривалището му като хипнотизирани. Аламеда Слим беше издирван. Негови снимки бяха разпечатани из цялото градче. Наградата за залавянето му беше $750. Точно толкова, колкото трябваха на Грейс, Маги и мисис Калуей, за да спасят фермата. Но Аламеда беше търсен и от ловецът на глави Рико. Рико взе Бък със себе си. Бък беше много щастлив, понеже беше голям фен на Рико и единствените неща, за които си мечтаеше, бяха приключения и слава. Междувременно, поради грешка на шерифа, кравите бяха завързани към каруцата на един китаец, който пътуваше из Дивия Запад. Въпреки това, те тайно се надяваха да срещнат Аламеда Слим. И наистина, китаецът ги отведе в едно стадо, където скоро след това се появи и самият Аламеда Слим, за да открадне добитък. Изведнъж зазвуча тиролска песен.
Това беше начинът, по който Аламеда примамваше кравите и ги отвеждаше. Очите на Маги и мисис Калуей се разшириха. Кравите скъсаха въжетата, с които бяха вързани, и последваха Аламеда. За щастие, Грей устоя на песента и спря приятелките си, които бягаха като обезумели. След като Аламеда Слим избяга, като открадна стадото, Грейс, Маги и мисис Калуей започнаха да го търсят, като вървяха по следите му като ловджийски кучета. Нагоре и надолу, в проливния дъжд и под жаркото слънце. Най-накрая го откриха в една изоставена мина и видяха как брои парите, които беше спечелил от откраднатия добитък, който беше продал заедно с тримата братя Уили. Трите крави съставиха план как да заловят крадеца на добитък. Отначало всичко им изглеждаше много лесно, но добре обмисленият им план се провали. Междувременно, Бък разбра, че Рико всъщност е партньор на Слим и че беше излъгал, че го преследва. Силно разочарован, той реши да помогне на Грейс, Маги и мисис Калуей да заловят Аламеда. Той изчака подходящия момент и хвърли къч. Кравите направиха същото. Рико и братята Уили бяха победени. Сега беше ред на Аламеда, но той успя да избяга. Кравите освободиха откраднатите крави, които бяха затворени във вагоните, и запалиха парния локомотив на влака, за да ги върнат у дома. Това се случи тъкмо на време, понеже 3 дни бяха минали и ферма Райско кътче щеше да бъде продадена на търг. Влакът пристигна във фермата точно когато един мистериозен купувач на земята наоколо се готвеше да подписва договора. Кравите на мига разбраха, че това не е друг, а самият Аламеда, който се беше дегизирал, за да не го арестуват. Козелът, прасенцата, пиленцата и кравите го хванаха и го пратиха право в комина на локомотива, където най-накрая се разбра кой е той всъщност. Аламеда Слим беше арестуван, а Пърл взе наградата и изплати дълга си към банката. Грейс, Маги и мисис Калуей бяха истински герои. И така, семейството на ферма Райско кътче беше отново щастливо и в безопасност. И не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката за известие.